Какво ви хареса? Какво ще отличите въпреки поражението с така голям резултат? Имаше и хубави моменти, особено от 30-та минута. Успяхме да излезнем от тяхната преса и да направим няколко атаки, които за жалост не можахме да завършим. Видяхме, че когато тяхната преса успее да пресечат пас, абсолютно всяка атака завършва с гол. Това е разликата, тъй като и ние успяхме да пресечем няколко топки в тяхна третина, но не успяхме да ги завършим с попадение. Но разликата е огромна, няма какво да се заблуждаваме. Много класен състав и беше хубаво да се играе срещу такива класни състави, за да може да влезнем в тяхното темпо и тяхната скорост. За жалост, някъде около 30 минути през първата част и 15 на през втората на този етап може да се позволим. Изглежда поне от мачовете тук в Турция, че трудно намирате головете в тези контроли. Как ще решите този проблем в официалните двубои? Каква ще е рецептата? Чакаме да привлечем още един човек в атакуващ план, за да помогне с класата си на отбора. И разбира се, да се умяваме да завършим нашите атаки, тъй като днес имаме 2-3 излизания пред тяхната врата, но не се умяваме да ги завършим. Може ли да кажете някои думи за десетката Кардосо? Ляв защитник, който желаехме да го привлечем от доста време. За наша радост се присъедини към отбора. Наблюдавали сме го доста дълго време. Сега въпросът е да го вкараме в необходимото добро състояние. За финал, равносметката ви от мачовете и подготвителния лагер тук в Турция? Лагерът започна зле. Така, около 3 дена. Плавам заради времето. Заради времето, разбира се. Така не се наруши тренировъчния процес. Бяхме направили нещата така, че да играем сериозни контроли срещу сериозни отбори. Именно за това, за да може да влизаме в по-бързо темпо. Затова, че от това съм доволен, че успяхме да играем срещу сериозни състави, за да може да си правим необходимите изводи. Но така към края на лагера се понатрупа и малко умора, което е нормално, тъй като контролите бяха през ден. Но е важно да се играе и под умора, за да може сега, когато се приберем в България и освежим състезателите, да влезнат вече на 100% в ритъм. Ти мислиш ли за пролетния дел? Разбира се. Има още неща, които да отработваме. Така бяхме напуснати от 4 основни състезатели. Привлякахме горе-долу на същите позиции състезатели. Въпросът е те да се пишат в стила и начина на игра на отбора. Разбира се, за това се иска време, но по този начин сме работили абсолютно всеки подготвителен период с изходящи трансфери, с нови попадения. Затова, че мисля, че не чака добър пролетен полусезон. Тодор Неделев остава ли в Ботев за пролетта? Да, остава.